Целико се преименува. Е, днешното в Цариборо. Цариборо. Да. Става... И малко преди това би чурит, както бяха го измислили. Имаше такова, да. Баща ми, сега това село, понеже питат, нали, новите имена, на Пенека новото име, турците са го направили Кюмюркьой, понеже там се занимават с така кюмюрджийство. Той е в полите на Странджа, явно добив на дървени, дървени въглища и затова Кюмюркьой. Доста грозно ми звучи. А селото на баща ми, Булгаркьой, българското село, не е преименувано в Иени Мухаджир, което значи нови преселници. Аз отидах в селото на баща ми, минахме през него по-точно и трудваме се, тези нови заселници са кюрди. Така, кюрди поне по външния им вид, така видях, че... Сега, разбира се, цялата си трагедия, тя е описана от Милетич и от много други автори, така че и сега едва ли има време да се разказва надълго на широко, но, но сега наскоро, нали, пак се започна темата за така, плащанията или как да кажа... Обезщетенията. И казват, дайте документи. Аз съжалявам, имам една огромна карта, голяма, два пъти колко тази маса, на Булгаркьой с къщите, където са посочени по имена. То е възстановено. Но документи, къде са имали възможност да взимат баба ми Еленка, майката на баща ми, когато тя грабва децата и бяга да се спасява, защото турците изкарват мъжете на площада и ги разстрелват до един. Всъщност оцеляват само 7 души, които хукват да бягат през реката и по някакъв начин се спасяват, за да разкажат това, което се е случило. Нали, ние говорим за геноцид, арменски геноцид, говорим за това, което са вършили германците, примерно в Орадур, Сюрглан или в Лидице. За Булгаркьой много малко хора знаят как по заповед на пашата мъжете са събрани на площада, редовна турска войска, не става дума за башибузуци или така, нали, такива самодейци турци, а просто войска. С картешници са избили мъжете на селото, са избити. И искат, сега покажете документи, да. На, за да се възстановят тези имоти. Неоснователността на това искане, но това е друга тема. Ние пак ще се връщаме към нея, понеже сме водили вече такива разговори. И беше казано, че не може да се говори за липса на документи, защото документа не е само в един екземпляр, който седи в притежателя, той седи в регистрите, официалните регистри на самата държава, на турската държава. А турската държава е една държава добре организирана по отношение на архивите си. Така че в имлячните регистри всичко е описано. Сигурно, може, ако да. Има добра воля, то може да бъде намерено възстановено, тъй както бе възстановено собствеността върху земите върху България, когато се правиш реституция. Да. Това не е проблем. И това според мен е само опит, всички тези приказки, дайте документа, е да се избяга от липса на добра воля и да се избяга от проблема. А ако има такава, това може да бъде намерено. Така, нека да продължим към... значи, въпросът е не да разкажем, аз не те питам да разкажа спомени, а по-скоро да предадем на нашето поколение, младите, които идват, чувствата на тези хора, бежанци, дошли в България, към родината им. Чувствата към България. Как страданието не ги е променило, не ги е направило нихилисти, а е засилило тяхното родолюбие още повече. Това е моето впечатление от всички разговори, които съм водил с бежанци, когато още имаше такива, доста се срещах и в Царево, и навсякъде, и от Солонско, примерно в Равда, в Баня, Бургаския край. Всички те говорят за едно много силно родолюбиво чувство, изразено от тяхните бащи и диди, предпочели да съдбата на бежанци, да бъдат бежанци, отколкото да се откажат от народността си, да се притопат или да отидат някъде другаде, да потърсят по-добър живот някъде из Европа или из света, чак до Америка. Сега да си спомним за тракийското кафене в Царево, където имаше един голям надпис, това кафене вече го няма, за съжаление, на него пишеше тракийци, помнете родна Тракия. Това беше нещо, което беше един призив. По всички поводи се
приповтаряше случилото се с тези, които са жителите на днешно царе като беженци. Тези беженци са от село Пенека, от Ятрос, Урумбегли. Тези три села се сещам. Това са от тези три села и селниците от Турция са заселени в тогавашното Василико, сега Царево. Наистина е много така, интересен разговор за тези беженци, защото те са били заселени в гората край Василико. Те, нали, сега, тъй като Василико ще живеят гърците, не са са Те са си живели там и нали, палестинците, които нали, става дума за тези изселници палестински, цял свят им дава палатки, бунгала, грижи се за тяхта. Нашите хора са били оставени просто в гората. Мъжете са насекли колкото ме имало живи мъже. Нали, ако изобщо... така, в Пенека са оцелели мъжете, там не са били избити. Насекли стървет, направили са колиби и... От слама, такива са. Отклони от дървета са живели като първобитни хора. А идват, баба ми казваше, че са били толкова богати, че хармана им не се е виждал от един и до другия край. Дядо ми, значи всъщност, моя прадядо е имал две гемии в Мидия. Значи той е бил корабопритежател. А корабопритежател в сегашно време е един от много богат човек. Те не са били бедни хора, но не са могли да вземат нищо от своите имоти. Дори и пари, и злато, такива работи не са имали възможност да вземат. Живели са дълго време край Василико и така майка ми разказва как гърците са играли на хоро, богато, облечени, а те са гледали като някакви бедни... Роднини. И до не роднини. Като... Не, просто обикновено като кажем бедни цигани, казваме. Гледат като някакви циганета, гледат ги как играят, как фурните им пекат хляб, как мирише на топъл хляб и как те гладуват и малките дечица нямат с какво да се нахранят. Понякога, тя каза, ни бяхме принудени дори да дебнем, да може да откраднем един хляб, да занесем на нашите братчета и сестричета. Била е голяма трагедия, докато се дойде времето, когато им вече отпуска средства да се построят тези шаронски къщи. Тук в моята книга аз имам снимка на шаронска къща, на баба ми къщата, която е наистина скъп спомен от в началото на книгата. Почти не е останала. Ние се опитвахме да правим някакви... Ние се опитвахме да намерим да снимем за архив. Ето е наша ромска къща, но тя малко трудно се завиди. Сигурно. Все пак, но да добият представа нашите. Ето какво представлява. Опиши пуска какво представлява. В Царево имаше цял квартал, който се казваше Шаронски квартал, защото всичките къщи бяха такива. Да поясним, че защо Шаронска, защото това е един банкер, който отпуска... Мисля, че архитект. Който е Шарон, потомък на прочутия Шарон, построил... Шаронски заем се казваше, нали? Заема може да е такова, но доколкото знам, нали, всъщност той е един архитект, строил дворците на Людвиг 14. Да. Шаронски е казал също. Всички бижански къщи, какво представлява една шаронска къща? Веднага мога да кажа. Една стая за живели? Не, три стаи. Три стаи, средната баба ми, средната я мажеше с кал, ама много специална кал и много хубаво изглеждаше пода. В ляво беше така наречения дам. Дам, който някой са си, там отглежда и добитък. Баба ми добитък не отглеждаше. Там беше бъчвата за виното. Баба ми си правеше вино. И в дясно беше тази стая, която тя ни приемаше, когато отивахме ляко време на гости с дъски. Къщата винаги много хубаво мирише на прани черги, на есента на дюли. Такова ухание имаше бабината ми къща, че до нея днешната... Тоест новия град беше от такива къщи. Да, новия квартал. А те сега вече Царево толкова се раздели на различни части, че стария квартал е от другата страна. От старото Василико. Но новия град е в центъра. Той е преустроен стария гръцки край. А пък Шарон той изобщо е изцяло презастроен от нови къщи. Така е в много селища по Южното Българско Черноморие и по България. И Варненско, и Тубухин, и Добричко, и Хасковско, и Ямболско. Много места, където има бижански квартали, и махали. Къщите са такива.
Но до тяхното построяване минава доста време, защото първо се отпуска заема, после се разчертават терени, се освобождават. Някои са площи, по които трябва да се строи или да се раздават за ниви, трябва да се изкоренят горски площи. Това е огромен труд, продължава може би едно или две десетилетия. И до тогава, докато хората се устроят, много от бежанците, поради това, че живеят в такива колиби, които ти спомена край Царево, и не само край Царево, навсякъде, много от тях се разболяват от глад, от мизерия, от болести. И много измират, особено малки деца. Смъртността сред малките деца е много голяма. И за това, защо го казваме това? Защото когато изчисляваме жертвите на този геноцид спрямо българският народ тогава, когато те са прогонвани на сила и са бягали, не трябва да се броят само избитите по пътя и загиналите по пътя и избитите от войската и башибозука, а и загиналите от в резултат на тая мизерия, която те са били принудени да живеят като бежанци, преди още да се устроят. Още бежанската съдба е много пократителна навсякъде. Само че тази бежанска съдба и тази орис на българите не се познаваше, за нея се мълчеше много години за периода, който говорихме, само и само за да не бъдат развалени отношенията, примерно в някоя с някои държави във връзка с голямата политика, както тогава се казваше. Но за сега можем да говорим, и то говорим не защото искаме да пишем история и да припомним и кое е било, защото всеки народ трябва да помни миналото си. Народ, който има бъдеще, не трябва да забравя миналото си. Всички народи, които са така твърди, устояват националните интереси, го правят. Ние сме един от малкото, които най-бързо и много бързо забравяме това. Забравяме страданията си. И това не е лоша черта. Това е едно така добродетелност, може да се нарече, добър характер. Но забравяйки страданията, ти много лесно можеш да попаднеш после в капана на новото страдание. И затова мисля, че българите крайно време, когато ние говорим за българско би трябвало да говорим за българско свистяване, т.е. за връщане към миналото, не само за да научим да узнаем големите постижения по време на българската история, на нашите царе, на нашите държавници, на българския воински дух, не само постиженията и гордостта, а да си припомним и страданията, защото те са един добър учител. Без тях ние няма да можем да взимаме правилни решения в бъдещето. Затова водим тези разговори. Аз мисля, че ти в това отношение имаш голям опит като, и като писател, и като човек, произхождащ от тези среди, и би могъл да сподели също твоето впечатление. Как виждаш съвременното поколение на България? Ти ме попита дали съм казал на някои приятели да гледат това предаване. Да, ти кажа, че аз най-много от всичко исках да кажа на един човек от Царево, човек, един отец Стоян от стария квартал, свещеника. За съжаление, той няма телевизия и той нещото е беден. Той не е и богат, но просто съзнателно не иска да има в къщата си телевизия, защото той има 4 деца, които даже бих искал да спомена, Мария, Йоан, Петър и София. Прекрасни деца, възпитани чудесно. Той с тях вечер, когато седнат на маста, прочита молитвата и то първо е прочита най-малката София, прочита Отче наш. И след това отеца завършва с молитва и вечерите им преминават в такива разговори, които вече ние не водим на трапезата. Ние ядем и гледаме телевизия. Аз не съм против телевизията, която и модерно средство за комуникация. И модерно средство за комуникация и води подобни разговори, каквито ние с тебе водим. Но това много ми се искаше, нали, да му кажа, да го гледа, защото той също е от Пенека. Той също е от беженски род. И е човек, който извърши чудеса с църквата, която беше почти разрушена преди 20 години. Тази църква вече почти беше рухнала. Аз се опитвах тогава, писах във вестник Отечествен фронт, някаква критична бележка. По телевизията тогава, една телевизия имаше, дадах интервю, като протестирах срещу това,